Само супер готино го сега към нашата маса тук. Изнесахме още три мача и изваряме. Това е добре, който ще шум да ни бие. Е, това беше преди малко да спечели някога на задната точка. Това е добеле. Бобе, дай да ме сърта ми. В Албания с чули го. Ма дай го да бие. Ма дай да кажи кой е сега по добре. Бобе, не ти ли къде в мичи си говорих и ти казах? Ще не го виждам, аз мисля, че го е на моята колега, той е при вас. Чакай, чакай. С един бял мичик ли? Да. Да. Не знам къде сега ти казвам. А? Да. После ще играе пак при вас, ще го видиш. Ама Албания си е къде? Не бе, кръг бе. Грък. Да. Ау, то противният със Белянците, бе. Той ми е такъв приятел. Знаеш колко пъти го псувам? Аз три пъти съм чул да си бием с него. Той е много отвратителен, то. Сега се сетих, той е един крив. Казаха го Митко тука със сигурност и турчина го наказа един път, тури две наказания на турчина в първия рунд или си готов? Или ако си ги служил втория, така? 3, 9, 2, 1, 1. Така става.
Thank you.